Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате не си играм Hello Neighbor 4 пичове и продължаваме с това палаво съседче да го разиграваме и какви ли не други глупости. Така, открих, че ще ми трябва такова нещо, с което да прелетя и доколкото разбрах гледах някакви типсове, ще ми трябва да използвам чадър. Понеже не исках да гледам тъпи клипове, които естествено да ми покажат как стават нещата по най-лесния начин. Просто четох някакви типчета и както казах, пишеше, че ще ми трябва чадър. Уж на лесното място бил. Така и забравих къде беше. Така, нищо де, сега се справим. Ти пак си толкова палав съсед, че... Ей, нинджаки! Стига, виж! Няма да идваш на моя територия, чули бе? Тараторчо, разкари се от тука. Така. А хубаво, че поне спира вече да ни гони. Защото ако помните преди, влизаше в къщите, направо, ужас. Така, влизай си. Айде байганю, влизай си. Оф, да, той няма да си влезе, той ще ходи назад. Ей, what the fuck. Ти си ходиш бе, майна. Така, оки-доки, мисля, че вече е безопасно да вляза. Тас маймуна пак не видя. Тас маймуна пак не видя. Така. Пишеше, че е тази картина пада, след като се свалят някакви определени картини, комбинация. Фак, торча ми. Така че сега пичове ще си падна голямо хвърляне. Да видим. Трябва да свалим някакви определени картини. И ще се отвори и тая голямата. Дали не трябваше просто на нея да я халосам? Оф, аз не дам. Аха! Ей, тая е била. Окей. Значи не е била комбинация, а просто определена картина. Някой от вас ми каза, че аз трябва да отворя онова там, че да може съседа да разбие определена врата. Това не знам доколко е вярно, ама ще го пробвам малко по-късно. Аха! Оле, мале! Аз дали не направих тази грешка? Дали сега той ще дойде от някъде си? А сега не мога да го затворя там? Картина ме! Мръдни са! Айде да не иска да мръдне дори! Добре, защо? Damn! Някъде тук е. Усещам те! Смърда ти краката! Ноу. Нямам идея къде може да е. Да, но това чудо. Не, да не си го хвърлям, край хвърли го. И отиде по дяволите, ключавам. Найс! Имаш ли нещо много? Един ключ по-малко. А! А сега! Твоята семка трябва да е затворена там. Нали? Така. Не знам. Би трябвало да си затворен там. Така. А сега на свобода трябва... Къде? What the fuck? Изрод! Ох, стъмни се, лад. Сериозно? Найс. Окей. Не, не ме виждаш, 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 аз съм кашон, движещ кашон. План А се провали. Време е за план Б.
Е, виждаш. Той да не сложи камера и вече. Я видим тук какво има. Тук има заключено помещение. Катина. Още едно заключено помещение. Е да фак! Тия са направили четворката просто unreal. Охо, ето го нашият приятел. Ами, освен пак да се кача там, аз друг път не виждам. Бързо! Не! Не! Шефе! Шефе! Мале, видяхме космите, само и това беше. Картината изчезна след неговите косми. Добре, тука няма ли... Добре, взех масичка, ще взема и стол. Охо! Ако се кача от тук, я. Сега си падна едно голямо редене. Принципно може това да не е правилният начин, но там със сигурност трябва да се отиде. Ох, ама няма да е зле да спре да хвърля, а само да го постави. Постави го по най-кадърния начин, да си знаете. Плиз. От кога за... Бога това хвърля? Да. Не, грам не бъгва. Служи се като хората, бе. Ужас, аз трябва да взема всички кашони отзад. Дъждите няма да ми стигнат сигурно. Вау. Ми добре, пичове. Мисията невъзможна. Се започва. Пренасяне на кашони. А защо точно отпред реших да го направя? Ми, никой не знае. Да. Сега най-много да се бъгна като пълен идиот и да излетя на майната си. Докато... Ама не, той ще ме спиба 1000 пъти, ден. Оба те пеш хвърля някъде отгоре. Окей. Знаете ли какво? Аз викам да му спра тока. Айде да те видим. Мале ще ме сгази някоя кола. От кога толкова сколи минават, бе? Така. Тъдъм, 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 тъдъм. Окей. Кашонче, кашонче, кашонче. Някой минава много близо. Така. Да видим какво има вътре. Оле, активира се някой капанче. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. Плиз! О, дем, има камера! Едва там, дето мига. О, какъв език е пуснал тук, о! Къде е? Някъде чувам стъпките. Уляла. Какво да си в къщата на дявола? Е това. Постоянно минава пред теб и се опитва да ти изяде. Изрод! Камера.
Чедър. Не ме видя! Ау! Хило! Бабай! Така. Тая стара зал всяка какво води. Банята му. Така. То минава някъде по коридора. Значи, картините са били много важни. Щом с нас се активираше тази глупост. Така че... трябва да си ги преглеждам. Опа, камера. Добре, тука е... Ей, газ, Майнатаун! Ир, ти се не види. Штрак. Така. Трябва да взема неща, за да изкрива камерите, че да не гледат право към мен, така че няма да излезе да взема това. Да ви меса. Обате шефе, здрасти. Какво гледаш? Ще спреш и да гледаш. What the fuck? Glitch of the week просто. Много тъпо е наредил камерите тоз мизерник. Така. Сега, имаме чадърчето. Време да се качим на втория етаж. Време е обаче да не фейлнеме тоя джъмп. Плиз. Газ. Не. Дръпни се! Хайя! Чай са. Хайя! Не! Не иска сапа да се мръдне. Абе, той тук има чадър. Той дали обаче работи? Сега ще разберем. Но... А! Готово! О-оу! Не! Той скачи на там пък. Сега какво правим? Май трябва да отида на там. Така. От тук имало такова. Не знам какво правя. Засмучи ме! Фак! Скри ме! Май се отказа. Ха. Окей. Какво е това, бе? Не знам, някаква глупост. Така. Добре, пичове. Дайте разлезем да разгледаме надолу. Заключени врати. Има твърде много заключени врати. Охо! Това е мястото, където ви говорих. Тоест, то трябва да се разкара от тук. Да видим сега какво има тук. Охо! Това е мястото, на което се опитвах да скача. И реално... тук няма нищо.
Дори кробар. Да фак, добре, от тук обаче може да скача там. Което май не ми е нужно. Друго какво имаме тук? Охо! Тук. Може да влезем в тази стая. О, добре. Отворихме си голям бонус. И умряхме. Дем! Добре, печове, успяхме да направим доста добри неща и разкрихме доста от тайните на тая къща. Та до тук ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието. И пичове, искам да ви кажа, че вече имам и Discord, който ще си го ползвам сериозно, може да го намерите също до в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!